Пикът на четвъртата COVID-вълна в Бургаска област все още не е достигнат, независимо, че областта от няколко дни е в тъмночервената зона. За сега натискът към болничните заведения е поносим. Показателно е състоянието на УМБАЛ Бургас, където броят на новопостъпилите за лечение в COVID-отделенията е равен на броя на изписаните излекувани. Сутринта, примерно в нашата болница, имахме 5 легла свободни за пациенти с неосложнено състояние. Имахме свободни, вярно е, само едно интензивно легло. И за деца, леглата, които са определени за деца, от тях имахме 4 свободни. В началото на COVID-пандемията през миналата година Бургаска област разполагаше само с един триажен център – този в УМБАЛ Бургас. Към днешна дата триажните центрове вече са 4. Последният разкрит е в МБАЛ Поморие. Предстои те да бъдат включени в единен информационен портал. От тези 4 триажни центъра да не се получи лутането да ходи линейката от болница в болница за да търси свободни легла, а да има информация в РКЦ-то, във всеки един момент, когато тръгне линейката от триажния център, да знае къде са свободните легла и да не пита екипите на ЦСМП, на триажния център, къде да води този болен. По данни от Бургаската болница, при тежките случаи вакцинираните пациенти са едва 12% от общия брой, а от тези пациенти, които са починали, вакцинираните са 1,6%. Към момента около 70% от медицинския персонал в УМБАЛ Бургас са с зелен сертификат.